Здравейте, ние сме Get Out и се върнахме. Ходихме да покупаем малко. Ето, намерихме злато. Ето, минати диаманти, редстоун. Тук се пече пак айранчи. Ето, сега ще се вземем, обаче трябва да се вземем да си направим малко кирки. Имаш 41 айранч в тебе. Значи имаш колко да кажа, така направи си много кирки. Направи 3 кирки. 3. Ай, 4 от мен да мине. Айде да кажа, да. Защото ще купая доста. И може да има изненада. Да. Не знае. Какво направи? Голям. Стана филм. Добре. И да. Да. Остави някои работи, които не ти трябват. Ето. Включително работи, които не трябват. Пръст. Още пръст. Тъй. Сам вече пиеш чувства. Чия? Добре. И нека да се заедем. И включително сега мисля да направим, да кажем, айде сега, да видим, има изненади за вас. Да обещахме в този епизод да направим Enchanting Table, само ще ни трябва и кожа, по-точно една. Да, в която мисля, че не знам дали имаме. Имаме една луда крава горе, дето не си га убил. Оттам ще вземеш. Този епизод очаквайте Enchanting Table. Изненади, ето има диаманти. 2 диаманта. 2 диаманта, чипи. Опа! 10 диаманта станаха. Да. 11. И вече имаме за кирка, за диамантена кирка, за Enchanting Table, за обсидиана. Дами и господа, намерихме лапис азули, айрон и кол и редстоун. Тъй, че само лапис азули ще взема, които другите работи не ми трябват. Не, вземи ги за всеки случай. Не. За зрителите. И то не е малко, да ви кажа. Да. Лапис азули. Лапни сусами на хора. Добре, да кажем, че айрона може да вземем. Така да, вземе и айрона, после направи пътека и продължавай. Ще направим, и голд. И голд ли намерихме? Ето. Затова казвам, че винаги трябва да се проверява. И то не е малко голд, да ви кажа. Колко? 5-6, пак е нещо. 8. Добре, влизобях. Така, другите неща Колко не ти трябва? Другите неща не. Бих казал да вземеш редстоун. Добре. Малко. Не трябва камъни малко сега. Ти остави камъните горе. Къде ти може да намерим нещо. Абе с каменната кирка да я изхабиш. Това за разхабим друго. Ето е малко да се бира. Тук така и тряс. Докато не се щупи. Тук е ти знаеш, не намеря нещо. Именно. Да, ето намери някаква пещера. С редстоун и с злато. И с спаунър. Добре, бих казал да го осветиш. Махни го този дървен меч. И стои не го използваш. Да. Сус. Опа, и чест. Ето което ми води сега. Че ето спаунър да го осветим. На зомбица. Да. Я да видим честа. Барут. Gunpowder. Барут, връв, редстоун и музикална кутия за джубокс. Кофи. Точно това ми трябва за обсидиана. И то две, не е една. Бих ти казал да вземеш и чест. Спаунъра няма да го чупям. Това що не взема? Това злевото с ли? Заля? Да. Не, това само ще се камера. И този спаунър няма да го чупя. И ще се направи XP Grounder. Да кажем, да. Бих казала в другия епизод, сега пропусна нещо. Да. Много неща. Освети долу. Ще сме... злато. И има още. Да. И ще има още.
Това е по-точно XP ферма. Да, ама това мисля да направя... Айрон. Мисля да го направя да кажем другия епизод. Чек, ние какво направихме? Не знам как го мислите, но ние много неща събрахме. Като гледате направо Iron и Redstone и другите се чудим какво да ги правим. Няма какво да ги правим. И ако искаш тръгни нагоре, може да намерим нещо. Не така. Нали нагоре имаше още път? Който мисля, че няма изход. Или пък има? Ще първо да влезем тук. Лава. Тук да кажем сега, че няма. Добре, ето има още. Лапис, злато. Плюс злато. Да. Е равна яко. Ето още злато. Не се знае това. Да, ето сега го видях. И Iron. Добре, бих казал да ги обереш първо. Да. Че тогава първи какво ще правиш. То син диамант, не диамант, лапис азули. Върши ли за нещо работа? Цвят. Е такива. Да, за боядисане. С една дума. Злато имаше още. Мисля, че това няма да е единственото. Че сега за 3 да отхвърля. Да. Като намериш спаунера, ще намериш всичко. Да, ето го спомнера, за това, че аз ще запълня това тук. Не ми трябва. Да, не ми трябва. И продължа. Не ми трябва, но се да почувствя малко е тук до спаунера. Не са много лоша работа, но не са и такива перфектни, да кажем. Сега само емералд не сме намерили до сега. Да. Както на друго... Ето, направихме си второ пътека. Стой го. За спаунера. За спаунера, което ще върви доста добре. Да, казах ти сега 2 реда и да продължавам. XP ферма, да кажем, айде. XP грандър. Сега айде вземи редстоун. Не ме трябва редстоун, аз имам редстоун. Добре. Айде. Да, искаш да го запушиш, добре. Мисля, че е добре запушено, вече няма. Само така ще направим. Да, като добре. И продължаваме търсенето. Да. И нямаме факли. Нищо. Та можем да покажем как се прави джубокс. Ако някой го интересува, ето почти един стак. Да. И мисля скоро да приключим епизода, да ви кажа, дами и господа. Да, намерихме диаманти, намерихме спаунър и... А за другия епизод ще се качим догоре да вземем вода, да направим обсидиан и да направим спаунър. Enchanting Table. Да. И с златото и това да си направим енчантнати брони и енчантната златна ябълка. Да. Та мислим тези 2 епизода, другия епизод, който ви казахме за енчантната ябълка златната, мислим да я го направим веднага след като спрем този, защото имам и планове. Да, имам планове. И да, така хора, мисля за това да е епизода, абонирайте се, линкирайте, коментирайте. И попаднахме на пръст. Попаднахме на мега големия слой пръст. И това от нас. Чао!